Добър ден в 12-то издание на Минало несвършено. В това предаване си говорим за миналото, говорим си за връзката на миналото с сегашното, говорим си за това защо някои хора нямат интерес да знаем истината за своето минало. Затова ще става и дума в това предаване, в което гост е един страхотен човек, журналистът Христо Христов, човекът, който от години е един от най-добрите изследователи на историята на комунистическия режим и историята на държавна сигурност. Създателят на сайта dsbg.com, сайт създаден през 2011 година, от който може да почерпите страшно много информация за всички разкрития, които излизат в комисията по досиетата, за много от истините за миналото, за комунистическия режим, прикриваните истини. От 2015 година тръгна и платформата памет.com, pametbg.com, отново създадена от Христо Христов. В тази платформа са представени съдбите на репресираните, на убитите от комунистическия режим, човек по човек, съдба по съдба. И също така Христо създаде и регистър на сътрудниците на Държавна сигурност, така че всеки, който иска, може да влезе в него, да потърси имената и да научи доста от истините за хората, които тогава са сътрудничили на комунистическия режим и на репресивната служби и които и до ден днешен управляват в много сфери на нашия обществено-политически и медиен живот. Добре дошъл, Христо! Добре заварил, благодаря за поканата да участвам в предаването. Очаквам да стане интересен разговор. Дай Боже! Ще ми се да започнем този разговор обаче с една препратка към някои от миналите предавания. Преди две предавания тук бяха Весела Казакова и Мина Минева, които са авторки на един страхотен филм, който се казва «Звярата още жив». В предишното предаване продължихме разговор с тях, пуснахме някои от откъсите от филма. Но има един отказ, който като че ли упорито се съпротивляваше да не тръгне. Сега ще отворим това предаване с него и това е отказа, който показва кой и защо е против изучаването на истината за комунистическия режим в българските училища. Нека да видим този отказ от «Звярат е още жив». Бившите комунисти отхвърлят закон за изучаване престъпленията на комунизма в средните и висши училища. Годината е 2015. Така че, наред с това, че са съществували лагери, които са били реакция на други лагери от преди 9 септември 1944 година, нека да се каже, че имаше ограничаване на политическите права и свободи, включително на възможностите за сдружаване и политическа изява. В същото време, през този период, България нали постигна значителен икономически напредък. Всеки един човек имаше работа, всеки можеше да учи безплатно, да се лекува безплатно, да почива, да има сигурни старини. Сега в Северна Корея сигурно всички имат работа. Там едва ли има безработица. Всички формално имат работа. Ама всички имат работа. Всички формално имат и здравеопазване. Всички формално имат и пенсии. Защо в училище трябва да се запознати децата с фашизма и комунизма? И с безобразията, вършени в тези периоди. За да не се повторят тези неща никога вече. Затова ви моля, подкрепете този законопроект, за да не сме единствената страна, която отказва да преподава част от травматичната история на 20 век. И аз ще си позволя да цитирам какво се изучава в европейските държави. Тези, които са били заедно с нас, когато сме правили промените. В Албания, почвам с Албания. Чуйте какво има в Албания. Учебна програма. Нова перспектива в преподаването на история на комунизма в Албания. Германия. Естония. Латвия.
Румъния, Словакия, Чехия. Явно в България няма воля, основно политическа. Вие не искате да се опознае историята в нейната дълбочина и пълна фактологическа яснота. Вие искате просто, след като подценявате възпитателната функция на българското училище, да насаждате определени клишета и да промивате съзнанието на новото поколение. Това оспорваме ние и това няма да го приемем, каквото и да напишете. Благодаря. Това няма да приемем, каквото и да напишете. Това е. Но пък дали ние като граждани ще приемем историята да се крие? Дали ще приемем този цинизъм, Христо, който толкова години вече ни облъчва от всякъде? Бих започнал с една положителна инициатива за вашето предаване. Пътувам, връщам се от Враца. Враца, която преди 5-6 месеца се смяташе за червен бастион на БСП в продължение на 20 години, че да не е и повече. Знаете ли какво става там в момента? Какво се случва? Без БСП да знае какво се случва, защото очевидно БСП не знае какво се случва. Аз лично знам, защото преди 2 седмици и аз бях гост във Враца поканен на среща с ученици и студенти, а ти, доколкото знам, вече отиваш за трети път там. Точно така, от началото на годината, по инициатива на новата местна власт, се изнасят всеки месец лекции за тоталитарния период под егидата на тяхния младежки дом. Това е безпрецедентна инициатива на местно ниво. Да продължим нататък. Миналия месец в Ловеч, където пак на местните избори 20 години управлява БСП, местната власт отново се промени, ръководството на местната власт, и миналия месец, съчетавайки годишното поклонение в памет на жертвите на лагера Краилович, беше инициирана една кръгла маса, на която се поставиха много важни въпроси, как това място трябва да продължи и да бъде развито като място на памет за жертвите на един тоталитарен режим. Ще продължа и нататъка. Беленчани, за които до 2009 година се твърдеше, че едва ли не думата лагер е мръсна дума за тях, обръщаш гръб и не говоря с тебе, когато отидеш в Белене, сега с така вдъхновение от католическия свещеник отец Пало Кортези, тази година ще бъде поставено началото на довършването на започнатия от земеделците миналото десетилетие мемориал за жертвите на комунизма. Там ще бъдат направени и още страхотни неща, повярвайте ми. Това са едни добри практики, които очевидно народните представители от БСП се правят, че не искат да знаят, защото те загубиха изборите точно на тези три места. Забележете, това са три места. Да не говорим Враца с какво е свързано с Горуня, с през 1991 година така наречения опит за така за конфронтация с Живков, където един младеж лежа до 90-та година в затвора, смятайки, че искал да направи атентат срещу Тодор Живков. Това става през 81-та година. 81-та година, точно така, или 80-та година, една от двете години. Така че това са ключови места, които показват, че за наша радост, според мен, за хората, които следят тази тематика, БСП не е фактор. Дори вече те се поставят в смешната позиция, смешна и жалка за мен, да се мислят, че с тяхните измислени законопроекти, те дори сега в момента не могат да изчакат да свърши мандата на комисията, а са толкова нахъсани и така желаещи и припрени мандата да бъде прекъснат, защото в същото време са и говорители на Кремъл. Аз не случайно разглеждам атаките на комисията по досиетата и атаките към самия закон за разкриване на сътрудниците и за достъп до архивите като част от тази хибридна война на Русия, защото говорителите са същите, хората, които желаят, са същите. Тези опити са жалки, защото вече не зависи от тях. Бъдещето не зависи от тях. От партии като БСП. Дано.
Дано да е така. Лошото е, че като че ли метастазите на БКП, които се проявяват в БСП, се проявяват и в други партии. Лошото е, че метастазите на държавна сигурност се проявяват в много сфери на обществения живот, където ушким се осъжда членство в държавна сигурност. В същото време на ръководни позиции се издигат и продължават да се издигат хора, свързани с тези служби за сигурност, пазачи на просперитета на комунистическата партия. Да, това е точно така. И това е един, ако мога така да се изразя, наследен проблем и нерешен проблем. Ние тук обаче, ако трябва да бъдем обективни, трябва да посочим каква е причината, за да няма държавна политика в този сектор, включително и в образованието, защото тази тема, както видяхме, все още не се е превърнала в държавна политика в българското образование. И проблема е нерешената, не до край проведена декомунизация и пропуснатите ключови моменти за нейното провеждане. Защото това бившите комунисти да са толкова нагли днес, това означава, че ние не сме си свършили работите и като работата и задълженията ние първо лично като граждани и второ, онези политически субекти, които обещаваха да бъде направена тази декомунизация, това не беше направено. И ако трябва да бъда точен, това е управлението на ОДС и в частност на СДС. То тръгна много по-отдавна този проблем, тръгна от кръглата маса. Тръгна, когато на кръглата маса от едната страна бяха застанали хората, които са ръководили държавата в продължение на 45 години, държаха всички лостове на държавното и стопанско управление, цялата информация. От другата страна бяха застанали представители на учредения Съюз на демократичните сили, представители на различни организации, на създадени или възстановени стари партии и част от тях бяха посочени да седнат там, от страна на Андрей Луканов, който седеше начало на кръглата маса на БКП. Да, аз специално съм изследвал проблема защо в всичките споразумения, между които разбира се има основни по линия на деполитизирането, на това да има свободен печат, липсва един аргумент, който е в основата на целия преход. И това е липсата на споразумение по отношение на отваряне на досиетата. Това ми е направило огромно впечатление. Може да погледнеш на екрана точно представянето на участниците в кръглата маса. Сега Андрей Луканов представя участниците от страна на БКП и на БЗНС, тогава официалния. Това е Виктор Вълков, по-късно външен министър на България, един от кръга Монтерей, за който сега се говори. Не само, преди една година комисията го разкри с огромно закъснение, но не по вина на комисията, като сътрудник на държавна сигурност. Така е, но при представянето на тези членове се вижда, че тук са седнали едни много подготвени хора, които знаят много, а от другата страна, когато след малко бъдат представени хората, ето виждаме Александър Лилов, по това време вече шеф на партията, избран на 14-тия конгрес на БКП, Белчо Белчев, до него министър на финансите, който държи цялата финансова операция, включително истината за задграничните дружества, до него Георги Пирински, който до ден днешен е в българския парламент. Срещу тях седат едни хора, които въобще не знаят за какво става дума и кандисват включително да не стане дума и за отварянето на архивите на държавна сигурност. Обратно, точно във времето, в което заседава кръглата маса, биват издавани и заповедите от генерал Семерджиев за унищожаване на досиетата. И ти това е точно така, го знаеш, да, много добре. Това е точно така, да. За мен една от причините не е само това, че част от политиците, които се припознаха като такива по отношение на опозицията след 10 ноември, по-късно се оказаха и сътрудници на държавна сигурност, но и така, ако мога да се изразя, тоталната и продължителна репресия от страна на държавна сигурност по времето на Живков. Този тотален контрол, за разлика от други страни, включително и върху представители на интелигенцията, включително и върху гражданските организации,
И то в периода 87-ма година, 89-та година. Това показват архивите. В другите страни изобщо няма, не може да се направи сравнение това, което е Полша. Също така в Чехословакия. И това е едно много тежко наследство от репресивния характер на тоталитарната власт. Не случайно, господин Михайлов, не случайно БСП сега бяга като дявол от тамян от влизането на тази тема в учебниците. Това не е измислено от никой. Ние, както видяхме и от откъса, това е нещо, което вече се учи от връстниците на младите български поколения в другите страни. Проблема е, че ние все още, и включително и сегашните управляващи търпят укор, че не е изпълнено решение на Народното събрание от 2009 година, с което е подкрепена резолюцията на Европейския парламент, както за осъждане на комунизма като един от тоталитарните режими на 20 век. Наследниците на комунистическата партия в момента изключително много се притесняват от този факт, че влизайки тази тема в учебниците, комунизма ще се окаже къде? Ще се окаже наравно, на едно ниво с фашизма в Италия, национал-социализма и самия комунизъм като вид тоталитарен режим. Това ще рухнат всякакви маски за младото поколение. Защото те до момента се опитват да го покажат, че това, даже вие знаете, от миналата седмица в парламента стана скандал, както Йордан Нехризов много точно определи във Фейсбук, а остана страшно, комунизмът пак излезе в нелегално. Сега пак се оказва, че нямало комунизъм. Това искат да ни обяснят хора, които са строили комунизма. Не само това, те ни обясняват и колко прекрасно е било по времето на комунизма, как е дошла лошата демокрация, как изведнъж е пропаднала цялата прекрасна българска икономика, как се е съсипало селското стопанство, как до тогава по магазините имало всичко и е било евтино, лекували сме се безплатно. И крият истината. Ще ми се да поговорим за това, но ще ви предизвикам с едни кадри от едни опашки за продукти в България. Опашките за продукти не след идването на Съюза на демократичните сили, а през май месец 90-та година, когато Андрей Луканов е министър-председател, когато БКП току-що се е преименувала на БСП, и какво се случва в София по това време? Няколко кадъра от едно нещо, което никой не иска да си го спомня. В момента върват кадри обаче от... Извинявам се, може ли да засилите звука? Върват кадри... Само бихте ли стопирали за секунда този кадър? Ще продължим с него. Пуснаха друго видео, но това видео ми напомня да кажа, споменавайки за конгреса на БКП, в който се преименуваха малко преди това, след 14-тия конгрес, когато БКП не посмя да се преименува на БСП през февруари месец, се състоя конференция на АСО, фракция в БКП, и АСО беше на път да излезе от състава на БКП. И няколко изказвания преобърнаха общественото мнение. Едно от изказванията беше това на Иван Кръстев. Иван Кръстев, който през годините е един от най-добрите анализатори, но който беше и съветник точно на ОДС в периода 1997-2001 година, когато нито се отвориха досиетата, нито се разкриха сътрудниците на Държавна сигурност, нито се наказаха виновниците за Виденовия банкрут на държавата, нито бяха изпълнени всички тези обещания, които хората очакваха, но
Сега вече дали ще пуснем опашките или изказването на Иван Кръстев, изберете в апаратната сами. Всички тези неща се случват в един и същи момент, в разстояние на 2 месеца. Поставите, за какво чакате? За захар. Всички режими по това време, нали? И ти сигурно. Това е май месец, 31 май 1990 година. Да чуем хората. Какво мислите за тези опашки? Много са приятни. Никак не са приятни. Няма какво да правим. Предполагаме, че трябва да е постоянно. Трагедия. Какво мисля? Че от тая райска земя е срамота да седиме на опашка за захар. Грях. Грях беше да седи на опашка за кило захар на човек. Грях беше да ни докарат до това положение след 45 години управление. Грях беше да ни представят сега, че всичко това не е причинено от комунистическия режим, а е причинено от дошлата демокрация. Грях е, че до ден днешен България остава единствената страна, която няма закон за лустрацията от бившите социалистически страни. Грях е и това, че на много места продължават да ни управляват същите тези хора. Грях е и че това се крие от младото поколение. Моля ви, следващия кадър с магазините, как изглеждаха пък отвътре магазините, не от към улицата и опашките. Разни магазин докарват стока. Появява се веднага опашка. Стоката е свински кръчета, защото друго няма. И консерви. Това не са кадри от Лукановата зима, края на 90-та година. Това е началото на Лукановото управление през май 90-та година. Тези рафтове са наследството от комунистическото управление и от дългогодишното управление на най-успешната партия, когато българският народ е благоденствал. Какво се случи, че скриха истината и къде отидаха парите ти? До някъде май знаеш и правиш своите разследвания. Първо трябва да се повтаря постоянно, че безплатни неща не е имало по времето на комунизма и доказателство са това трите фалита на Българската комунистическа партия 1960 година. Това е между другото
управлението на БКП и първия фалит в източния блок, а не Полша, 1980 година. 1977 година, второ състояние на неплатежна способност и забележете, 1987, не 89 година. В българските архиви има огромно количество документи и то на председателят на БНБ, на Българската народна банка, който е член, Васил Коларов е неговото име, който от 86-та година пише със ето такива дебели, големи букви на Тодор Живков документите са, защото Тодор Живков вече е в напреднала възраст, че повече така не може. Това е един от, така бих го определил като смелите хора, които са си позволявали да казват истината на Тодор Живков. Какво прави Тодор Живков до принудителната му оставка в резултат на натиска на Москва? Взима нови заеми, откъде ги взима? От гнилия капитализъм. Нали? За да поддържа тази илюзия, която сега БСП я поддържа. Защото това, което липсва в учебниците, е трите фалита. Това го няма в нито един учебник. Трите фалита, документално установени от българската прокуратура в най-голямото следствие в историята на България. Това е дело номер 4 за причините за икономическата катастрофа от управлението на БКП. С показанията на Тодор Живков, който ги признава, с признанията пред Брежнев, че са фалирали 77-ма година, с признанията на председателя на БНБ, с признанията на всички стопански ръководители. А не тази демагогия, която я виждаме от тяхните наследници. Огромният проблем за мен, аз пак се връщам към това, защото е много важно и зрителите да го знаят и да го разберат, каква е причината това нещо още да е проблем и ние 26 години след рухването на комунистическата система това да е проблем. Това е, че през всичките години, когато са управлявали дясноцентристски управления, те вместо да решат този проблем, го използваха политически. Това е тъжната истина. Да, това е тъжната истина. И на второ място, нещо, което съвсем важно вие споменахте, е лустрацията. Как може във всички страни да станат, че включително ние се сравняваме с Румъния, май вече и с Румъния не ставаме за сравнение. Не е късно. Значи за лустрация не е късно. И ако отново управляващите се оправдаят с Конституционния съд, защото те имат този навик да кажат, ние предложихме, но Конституционният съд отмени, нека да припомним, че 1998 година коалиционният партньор на СДС, Народен съюз, предложи единствения досега внесен законопроект, цялостен закон за лустрация. И какво направи СДС тогава? Какво направи? Лидерите му не го подкрепиха. Нито Иван Костов, нито тогавашния президент Петър Стоянов. Нека да бъдем честни и обикновени. А нашата грешка е, че си мълчахме. И че вярвахме, че СДС като е взело изборите, правя някои изключения. Изключения като вас, изключения като Едвин Сугарев, които критикувахте тогава и превръщането на СДС в партия, защото тогава в СДС влязаха хора, които не са имали нищо общо с демократичните цели на развитие и на демокрацията, хора, които влязаха единствено да се обогатят. Хора, които след това отидаха в ДПС, хора, които подмениха цялата вяра в на българите в демокрацията. И аз за това смятам, че днешните управляващи имат нужда от обективна критика за тези проблеми, защото това е един останал проблем, който много хора смятат сега. Ние с какво да се занимаваме? С досиетата и така нататък. С това, защо трябва това да се изучава този проблем в училището. И в крайна сметка те повтарят тези грешки на СДС. Това е лошото. Не е лошо, това е особено болезнено. Вие казахте, че ние с Едвин Сугарев не сме били съгласни. Не само не сме били съгласни, ние в знак на протест срещу това, което се готвеше, отказахме да станем членове на партията СДС, въпреки че преди това Едвин беше председател на Екогласност, член на Координационния съвет на Съюза на демократичните сили. Аз бях заместник-председател на Съюза на демократичните сили, участвах в воденето на няколко предизборни кампании, бях народен представител в СДС. Оставих същия този ловешки район, за който говорите, през 1997 година с 4 народни представители от
СДС и само един от БСП в Червения Ловешки район. В същото време аз отказах да продължа да бъда народен представител, защото просто не бях съгласен с това, което предстоеше след като СДС стана партия. И казах, че предупредихме за всички тези неща с Едвин и за Йордан Цонев и за Христо Бисеров и за много други. Но те станаха най-близките до тогава министър-председателят Иван Костов. Аз по това време, това е точно така, както го казвате, по това време бях редови репортер във вестник Демокрация и никога нямам да забравя, когато СДС стана партия, истинските седесари как идваха в редакциите и казваха: хора, знаете ли по места каква подмяна става. Но... Затова, ако искаш да продължим да след рекламите, защото мислиш ли да говорим за тази подмяна и да се върнем към онези кадри, които не можахме да излъчим преди това? Свършихме на разговор за подмяната и ми се ще да се върнем към подмяната, която се случи тогава в началото на 90-та година, когато Комунистическата партия се чудеше как да излезе от ситуацията и в същото време част пък от членовете на Комунистическата партия се чудиха да излизат или да не излизат. И на мен лично наистина ми направи страхотно впечатление това събитие, конференцията на Алтернативното социалистическо обединение АСО. Говорихме за него в предишното предаване с Иво Инджев. Предлагам ти едни съвсем кратки откъси, за да влезеш в ситуацията на изказвания на хора, които бяха за оставане в партията и Николай Василев, професор Николай Василев, който беше за излизане в партията, от партията. Нека да видим това видео. Бъдещето принадлежи на АСО. Това е младостта и дързостта на нашата партия. Защо беше създадено Алтернативното социалистическо обединение именно като фракция Българската комунистическа партия? По този начин се направи опит да се преодолее чудовищното подозрение към всички комунисти, което би могло да се излее в кървава деструктивна стихия. И ще бъде проява на политическа истерия, ако сега не се помогне тази стъпка да се превърне в постоянно движение. В този смисъл аз виждам необходимостта от по-нататъчното съществуване на фракцията вътре в партията. Именно в този момент, не преди няколко месеца, не след няколко месеца. Така виждам и участието ни в предстоящите избори. Под шапката на БКП, но със своя листа от кандидати, посочени като кандидати на фракцията. При това положение ние напускаме БКП и заедно с присъединилите се към нас безпартийни формираме инициативна група за създаване на алтернативна социалистическа... Едни и същи хора ръкопляскат на идеите за оставане в БКП и за излизане от БКП. Част от тези хора през годините вземат различни позиции, но нека да видим и това изказване на Иван Кръстев, който беше един от умните хора, който обаче направи така, че залата да не подкрепи излизането от БКП и да се остане в БСП. Искам внимателно да чуем и след това ще изкоментираме. Мисля, че рязко се промени, да се промени въобще политическия начин ситуацията в страната. Все повече се засилват местническите тенденции. Опозицията, значи противопоставянето партия опозиция, аз твърдя, че условно. Много силно, много по-силно в момента противопоставянето в София провинция. При избора ще се окаже при изборите, че много повече хора ще гласуват за местните хора, които познават, отколкото за платформите, които се издигат. Всичко това според мен поставя отговорния въпрос. Доколко въобще в момента в страната съществуват политически партии? Докато не си отговорим на този въпрос, ние не можем да създаваме алтернативна социалистическа партия, тъй като съм ясно пуснах Българската комунистическа партия на мина след конгреса
Мисля, че изказването ми трябва да бъде възприемано и от тази гледна точка. Това, че ние не искаме да останем в Българската комунистическа партия, не ни дава автоматично право да създадем нещо нова партия. Защо? Защото в момента у нас има повече идеи, отколкото по-малко идеи, отколкото партии. Партии, дал Господ, идеите са по-малко. А там, където няма идеи, има структури. Там, където няма политически програми, има устави. Това, което е страшното, е ние да издигнем девиза на организацията, да противопоставим организацията. Ето защо има конкретно предложение. Никой няма монопол на социалистическите и социал-демократическите идеи в България. Нито АСО, нито Българската социал-демократическа партия, нито които и да било друго или движение с социалистическа ориентация. Нормалното е тези хора да бъдат на едно място. Нашите нормални идейни съюзници са хората от БСДП, които споделят социал-демократически възгледи. Членовете на Българската комунистическа партия, които се стъпват социал-демократически възгледи. Време е вече да унищожим тия два балонка, които стоят в нашия политически живот. От една страна е изкуственото образование Българска комунистическа партия, от друго не по-малко изкуственото образование СДС. Такива реални политически сили в България няма. Време е в България да има социал-демократи, да има радикали, да има либерали. Докато тия два момента така да се ожушкат на хоризонта на нашия политически живот, за демократизация, според мен, в истински смисъл не може да се говори. Що се отнася до търновските гимназисти от навечерието на Балканската война, те стигнали до извода, че не е необходимо да се побърскат, за да си време да отчаят. Благодаря. Тези думи много ме бяха впечатлили. Днеска ми звучат още по-особено, когато през февруари месец от трибуната, една пълна зала, се говори за това, че трябва да се направи всичко възможно, за да се унищожат двата мамонта, а тези два мамонта, както се изрази Иван Кръстев, от една страна БКП, от друга страна СДС. Повтори го два пъти. БКП по това време е на 100 години. Съюза на демократичните сили е на 2 месеца и половина. Да сравниш двата мамонта и да искаш унищожаването им, да създадеш нещо трето, беше доста така авангардно тогава. Но като че ли през годините се върви точно към това да се помогне на БСП и да си създаде образ на социал-демократическа. Ето вече имаме Сергей Станишев, който е председател на партията на европейските социалисти, приятелите са в европейското семейство, всичко седи като че ли нормално. И кой ще ти се връща там за това, че те са виновни за лагерите, че те са виновни за убийствата, че те са виновни за възродителния процес. Расте една млада смяна, всичко е прекрасно и ни карат да забравим всичко. Но аз тогава пък си мислих, как е ставало така, че умни хора, знаеки цялата история, знаеки престъпленията, знаеки как се е взела властта, знаеки, че години наред сме живели в една мимикрия, знаеки, че цялото ни общество живееше в една лъжа, знаеки, че медиите се управляват в лъжа, знаеки за цензурата, за корупцията, за състоянието на икономиката. Как влизаш в тази партия като член на БКП и след това искаш да останеш като член на БКП, за да я променяш отвътре? И до ден днешен да се гордееш с това и да излиза, че само най-способните са имали привилегиите да бъдат членове на БКП или на ДС, а всички останали, които не сме били в БКП и в ДС, сме хора втора ръка. Това не е ли опасна илюзия, която и до ден днешен ни насаждат? Първо показвате уникални кадри, които навеждат на много размисли в първите години на демокрацията, когато водата е толкова мътна и всеки е тръгнал да лови някаква риба. Образно казано, разбира се, или търсейки място под слънцето за бъдеще властови позиции или сфери на влияние. За мен е изключително важно да се знае, че този преход е манипулиран. Вече има достатъчно и кадри, и архиви, които съдържат истинската картина. И
Ако трябва те да се трансформират по някакъв начин в към младото поколение, не бива да изпускаме този момент, който сега е ключов, дали голяма част от тези документално потвърдени факти ще влязат в учебниците по история. Оставам на страна изобщо темата, че при всичките тези 26 години тази манипулация продължава. Ние сме свидетели не на един или на двама, на една или на две фигури, които са си сменяли позициите. Това вероятно е и така, как да го кажа, една от характерните черти на нашия преход, но все повече се замислям за това, че сега, освен тези констатации, освен показването на истината, ние трябва да кажем много ясно на политическия елит, бил то такъв, включително и на сегашните управляващи, какво точно трябва да се направи. Мисля, че ние сме достигнали тази критична точка. И аз мисля така. Защото без това нещо грешките се повтарят в много близък план и оттам насетне ние няма как да искаме младите хора да се формират като граждани на тази страна. Аз оставам далеч вече в коментарите си, разбира се, следа какво прави БСП, но те в момента са в тежка криза. Но погледни тези кадри, те върват в момента като фон. Това е изказването на Анжел Вагенщайн, който изманипулира по страхотен начин тогава аудиторията. Но там начало на президиума, който най-много му ръкопляска на това, че не трябва да се излиза от партията, ето и в момента ръкопляска, е Георги Прохаски, първия директор на Фондация Отворено общество. И си казва човек, докато през първите години ти заедно с колегите си от Вестник Демокрация, с Екатерина Бончева, с Едвин Сугарев, събирахте историята за престъпленията в комунистическите лагери. Даже излезе една книга на... Аз не участвам с Свилен Пътов. Свилен Пътов и Катя Бончева, да. И Едвин, и целият този екип. Ти тогава обаче през есента на 90-та година влезе в екипа на Вестник Демокрация. Но докато се правиха тези неща, докато ходихме по митинги, докато правихме хепанинги, едни други хора, които са имали цялата информация, са си правили други сметки. Тогава са се преразпределяли пари, банки, постове, позиции. Тогава е станала голямата трансформация на капиталите и умуването за това как тези капитали, изнесени преди 1989 година, да почнат вече да работят за превръщането на политическата власт на този елит в икономическа власт, която до ден днешен да продължава да ни управлява. Да, и тук нека да маркирам, че наследството на комунизма е не само 11 милиарда, близо 11 милиарда долара външен дълг, но и 26 милиарда лева вътрешен дълг. В много малко книги бих казал, че дори няма други книги, освен моето документално разследване Тайните фалити на комунизма, където документално да е показан този вътрешен дълг. Защото това е абсолютно, както вие казахте в началото, разбито селско стопанство, военно-промишлен комплекс, електроника, всичко това е рухнало в периода 85-87 година. И Петър Младенов го признава това нещо в доклада си пред декемврийския пленум на БКП 89-та година. И до ден днешен това е един от най-неудобните документи за Българската комунистическа и Българската социалистическа партия. Това е точно така и го признава пред висшето ръководство на Държавна сигурност малко по-рано от Конгреса на 25 ноември 1989 година, където в стенограмата, която има онлайн на моя сайт dsbg.com, той, започвайки да говори за икономиката, казва: картината в икономиката е страшна. Това обаче не го казва пред българското общество, това лицемерие,
а го казва пред отбрани фигури от най-висшето ръководство на Държавна сигурност. Там казва също така, че селското стопанство е в колапс, че ЧТКЗС-тата са били ужасна грешка, че АПК-тата са затвърдили кризата в селското стопанство, че това е довело до обезлюдяване на българските села, до миграционен процес към градовете. Признава се, че от износител на селскостопанска продукция сме се превърнали на вносител на основни стоки, като боб, фасул, чесън, лук и така нататък. Признава, че корупцията разява всички етажи на властта. Признава, че земята е отровена. Признава, че икономиката е енергоемка. Признава, че са закопани милиони в глупави, грамадни, гигантомански проекти, като Дебел, Червена могила и така нататък. Всичко това се признава в този документ, който и ти си публикувал. Но всичко това се крие до ден днешен. Всичкото това нещо не е намерило място в учебниците по история и ние трябва да продължим със своя граждански натиск, с медиен натиск, също така, това нещо да се случи, а не да се окаже, че сега набързо в Министерството на образованието да се притупат новите учебни програми, Министерството да се оправдае с това, че близо 20-те издателства сами избират своите авторски колективи и накрая да се оказа, че има отново една мимикрия в бъдещите нови учебници. Понеже това е страшно важно, което ти казваш и наистина много хора трябва да го осъзнаят. На мене особено ми се ще миналото да може да се изучава заедно с всички грешки, заедно с всички истини, точно за да не се повтаря, защото аз самия, като свидетел на много от тези събития, които съм ги снимал със своята камера, по-късно през годините спрях да снимам, защото почнах да се чувствам в едно непрекъснато дежавю, вече преживяно, в нови протести, които до никъде не водят, в хепанинги, които са ушки много весели, а през това време едни други хора отзад си редат пасиансите и правят милионите и държат всички властови ресурси. И в тази връзка, понеже е наближават Светница след 3 дни сега в неделя, ми се ще да припомня и на зрителите, и на вас един от хепанингите, които по никакъв начин не се различават от това, което ставаше 2013 или 97 година. Един от хепанингите, който беше организиран от Зелената партия през 1990 година на Цветница пред НДК. И има няколко видеа. Да пуснем първото, за да се види какво е настроението на Цветница 1990 година. Е страхотно. Хората са страхотни, вярват, че всичко бързо ще се промени. Показваме червен картон на БКП. БКП два месеца по-късно, т.е. месец по-късно печели изборите. Фалшифицираните избори. Фалшифицираните. А момичето, което е с двата пръста, което казваше КПС, БКП, е Микаела. Момиче, с което живееше в нашата кооперация, няколко години по-малка от мен. Човека с маската е тогавашния и съпруг Камен. След тези избори те заминаха за Канада. Както
повече от 400 000 души се изнесаха през лятото на 90-та година, след като БКП спечели изборите, след идването на така наречената демокрация. Хубаво е, че в Канада успяха, а още по-хубавото е, че Микаела е майката на българската звезда, която прави успешна кариера в Холивуд, Нина Добрев. Поздрави, Микаела, поздрави, Нина. Тези дни са незабравими, но докато тогава си правихме веселба, едни други хора са подготвили спечелването на изборите. Още едно видео от тогава. Ето, може ли да стопираш? Усмихнатото лице на мис БСП е Ути Бачваров, тогава студент в НАТФИС. Още всички бяха много весели, даже се проведе един търк, от който също ще пуснем малко кадри. Моля ви. Следващото видео. Ето това е Ути, да. Може ли началото на видеото? В песента се пее шир, шир, шир потреба. Гриша Филипов, небезизвестния. Той излезе златен на българската икономика. 3 лева, дава ли някой за Гриша Филипов? Много ли се? Сваляме на 2 лева тогава. 2 лева за Гриша Филипов. 20 цента във жетото. Нима не изпитва. 20 цента, може, приемаме и конвертираме валута. Къде е той сега? Маска ли дъжко? Гриша Филипов. 2 лева. 1,80 за Гриша Филипов. Вижте, нека не обиждаме човека. 1,70. 1,60. 1 лев дават за Гриша Филипов. 1 лев първи път. Забавяйте, честито, но сега си го създраве вкъщи. Така. Следващия е един не толкова популярен, но не по-малко отговорен. Йордан Ньотов. Йордан Йотов. 2 лева първоначална цена. В шики и закачки с търк на портрети на членове на Политбюро. 2 лева първи път. Мина тази цветница. Хората не искаха да ги купуват на високи цени. Мислиха ли, че всичко това е минало. Но тези хора всъщност бяха отговорни за това положение на България тогава и за това, което сме и сега. И ги показвам тези кадри, защото точно докато вървяха тези хепенинги, се редеше другия пасианс, който ти изследваш в твоите документи. Точно началото на прехода и началото на цялата манипулация с икономиката на България. И това трябва да се знае.
Това не само трябва да се знае, така сме да твърда от интереса към сайтовете, които поддържаме, че и от възрастовата граница на хората, които влизат в тези сайтове, показва, че младите хора се интересуват. И за съжаление при нас, за разлика от другите страни, хубавите промени стават много, много бавно, с огромна съпротива, има изпуснати десетилетия и не трябва да повтаряме тези грешки. Не трябва да повтаряме тези грешки и колкото повече знаем за миналото си, толкова повече ще бъдем предпазени от това да ги повтаряме. Благодаря ти, Христо, за този разговор. Благодаря и аз. Студиото на Минало несвършено е отворено винаги за теб, защото имаш много какво да кажеш и мисля, че има много за какво да си говорим, защото младите хора трябва да знаят. Благодаря ви, драги зрители, благодаря ви, колеги. Извинявайте за техническите грешки в предаването, но много ми се иска да бъдем по-дълго заедно, за да си разкажем повече истини. Минало несвършено. А за сега честито идване на светлите празници Лазаров ден и Цветница. До скоро!